имахме една много готина така идея, където застехме с част от екипа на Навка TV, Cupcakes правихме. Аз гледах клипчето, да, трябва да го гледате задължително. Много готина идея. Да, отделно те първо ни предстоят още такива поредица от такива готини неща. И веднага след това естествено Low School. Има и едни 500 литра бира, за които да. Също ще разберете за тях как се развиват нещата. Ти ако спечелиш 500 литра бира, ще излезеш ли от работа си и ги вземеш? Еми ще излезе, защо да не излезе? Пича, излезе да ти кажа, само това искам да ти кажа. Но... Се ще ме разберат колегите в крайна сметка. Ще така, спечели, ще пиеме нали няколко бири след работа, момчета. Мога да излезе да се взема бири. 1518 кенчета Хайнекен. Видяха за какво огромно количество става въпрос. Добре, нека минаваме директно към новините. Да. Днес, а именно те са първият турнир на Fruit Ninja vs Skittles приключи. Аз бях там доста болен, но пък доста позитивно зареден от хората, които бях там. Така, един фантастичен таблет, вече си има нов собственик, мисля, че той се казва Алекс Попов, се казва момчето, което спече. Да, тук по-долу го пише. Да. Да, нищо. Накрая в битката за първо място можеха да се борят двама мъже, след като последната участничка от Нежа Пол отпадна на полуфиналната фаза, момичето беше на повече от 6 години. Искам се бъде към. Емело. Така, Алекс Попов тотално унищожи конкуренцията на финала с резултат от 11511. Баято. Срещу 6400 на своя опонент, с това осигури и голямата награда 10 инчов таблет Samsung Galaxy Tab 2. Само че искам да кажа, че момчето, което игра с него на финал, извинявайте. Само минути преди финала, преди полуфинала, постигна резултат от 12600. Късмет, късмет. Трябва му е. Малко му е трябвало да покажа. Да. Виж, на финала е показал само 6400. Да, беше. Не е имал късмет, трябва да се... Освен утре забавният турнир по Fruit Ninja vs Skittles, организаторите се бяха погрижили и никой да не скучава, което ни се беше така. Така бяха осигурени таблети за всички желаящи да пробват играта в други кръгчета на заведението. Имаше игра на Jenga с заплашително огромни размери. Какво е Jenga? Знаеш какво е? Това е една такава огромна кула от правоъгълници. И тя, всички правоъгълници са различни цветове. Те са примерно 100 правоъгълника и има една кула, която е 1,50 м. Примерно. И имаш един малък зар, който е с цветовете на тия. И като метнеш зара и примерно се пада оранжево и трябва да извадиш едно. Да. Вау, това е много яко. Дай да го сходиш отгоре. И е мега яко. Имаш две такива кули. Да ти кажа честно, вече до почти събия финал на самото събитие, почти нямаше съборена кула от Jenga и накрая почнаха да падат пък много. Крайно време. Да. И беше доста забавно. Имаше дартс много готин, имаше пукане на балони с нож и така, се завързани. Чи беше много готин. Супер, погрижили се хората. Да. Следващия турнир ще се проведе, това, което искам да кажа за всички вас, които не сте от София, също с приемност от Варна или в околностите. Следващия турнир ще се проведе във Варна на 16 ноември в Playground Sports Bar от 4.30. Следобед. За да участвате, от вас се иска да посетите един от посочените по-долу магазини на дадената дата и да грабнете един Skittles. Магазините, както знаете, сме ги посочили на нашия сайт, именно afkatv.bg. И така мога да ги видите. Да, сайта, който е най-полезен според мен в последно време. Ако имаш и спортни новини, вече нямаш да ползвам това, може да бъде. Казват така, да грабнете Skittles. След това трябва да намерите прекрасните нинджи, които наистина са прекрасни човече. Наистина са прекрасни. Аз вече съжалявам, че не съм дошъл тук в София на това нещо. В магазините да изтеглите една карта от скитълсите на късмета и можете да спечелите тениска на скитълс или билет за двама за LAN турнира на Fruit Ninja vs Skittles. И така, магазините може да ги посещавате от 1 до 3 ноември и от 8 до 10 ноември в порядъка между 4.30 и 8 и през уикенда от 11 до 3. Тогава може да откриете нашите нинджи там. Аз разбира се също съм във Варна на 16-ти, за да ме се забавлява, надявам се не съм болен като гъс тогава. Да. И сега продължаваме с следващата новина. Някакви намаления на скинови герои от 25-ти до 28-ти. Искам ти да прочетеш. Много съм далеч аз от League of Legends за всички фенове, но ето сега ще ви уведомя, че има нови намаления на скинове и герои, които ви очакват в периода от 25-ти до 28-ти октомври и те са... Скиновете. Руонуар Сренектън. Да. 487 Riot Points. Crimson Elite Talon. Който е 375 Riot Points. Prototype Victor. Да, който е 260. И героите?
Варус. Е, братле, това не е сериозно. Варус, знаеш за колко съм си го взел аз? Не. За 6300. А сега е 400. А, чак това е IP, другото е. Да, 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 че ще си издърваме това тежко. Дей, чак. Тя е на чилна. А това в рамките на колко евро е, примерно, пестин райдпоинтс, колко пари са? 5 евро максимум май. Ясно. Е, максимум. Добре, значи намаление, това нова. Мисля, че даже по-малко, 5 евро беше 1000 райдпоинтс. Значи, съм, аз изобщо не съм ясно. 5 лева струва Варус в момента. Еми супер, оферта, да. И талон, и картус, значи едва ли някой Зинга е прав за 15 лева, тук мога да си вземе да, нови герои, нови доста, скинове. Да, доста силни герои са тия, помежду другото. Както знаете, и трите намират в днешната мета. Е, да. Аз не знам, но да, явно са добри, щом са ги избрали с намаление. Талон, що никой не играе, не знам, много силен герой. Как си де, следващото... Напред! И SWC с българско участие. Какво? Чакай! Не! Не дай, искам да видя тази новина. Моля. Кой е това? Виша. О, не! Тази новина не искам да чета. Ти трябва да четеш. Не, не искам да чета. Ти си целия. Не искам да чета тази новина. Добре, аз чета. Вчера станаха ясни групите на... А, това е дамския? Да, брат, не искам да чета. Дамския ESWC турнир по Counter-Strike GO. За съжаление, български отбор няма, много тъжно. Но поне ще се утешим с това, че цели два... че в цели два отбора има нежно българско участие. Нежно ли е то обаче? Още по-добрата новина е, че момичетата са в различни групи и така ще имаме по-голям шанс да видим българското участие в заключителната фаза на турнира. И ето ги девойките. Ивелина Хелоус Данова ще се състезава за норвежката организация Alliance, докато Марина Six Sense Тодорова ще защитава честта на испанския отбор Black Widow. Виж, Марина никога не съм я виждал, за мен чисто ново име. А Ивелина? Задай ми някой друг въпрос. Добре. Жребият от преди 8... отреди 8-те отбора да бъдат разпределени в две групи, като полуфиналната фаза ще се класират първите два отбора от всяка група. Да. Целият екип на Африка ТВ пожелава успех на нашите прекрасни дами и да много успеят да играят на финал. Пожелаваме. Да, да играят на финал, само ще чета бързо двете групи. В първа група United, в другата, т.е. в същата група, следващия отбор е FR Close, Hobby World и Lions, където се за Hellroads. И в другата група, разбира се, са моите любимки, тези невероятни котенца, тези са от кишчета, абсолютни къпкекчета, Alternate Attacks, наистина много добър германски двор. Друиц, разбира се, шведската организация Black Widow, в която се състезава явно и нашата момиче Марина Тодорова. И разбира се, Female Ladies, FM Ladies, които са такива international явно. Успех на всички дами там, включително и на нашите българки, да много да ни представят подобаващо. Представяш си CSR-ки и как се псуват момичета. Че ти извада, не дам си как. Както и не. Да, ле. Така, да. Балканската лига. Да, така е, добре, добре, аре, това ще го прочитам. Това ти ще го четеш, ти си човек. Чакай. Чакам. Чакай да видя обзор на Балканската лига. Тежко. Тежко за моето сърце. Месец по-късно е време за малка равносметка и обещание на това, което се случи по време на финалите на 5-ти сезон на Балканската лига, организирана от ESL. Тази година домакина на преварата бе България, в частност съм Fest 2013, едно прекрасно събитие, света го знаеш. Който зашемети София в стила на градската култура между 20 и 22 септември. Повече от 15 000 квадратни метра, предлагащи много интересни изненади на всички, решили да се включат отново и да станат част от събитието, както и 18 плюс зона, която аз като влезнах, имаше хора, имаше един печал, който писаваше как да вързваш и да биеш, който беше дистърбинг. Имаш там интересни неща. Аз беше много интересно, аз влезах на лекцията, която беше най-глупото. А, това не съм го изпуснал аз. Да. Финалите на петия сезон събраха на едно място най-добри този отбор на Балканите, Bulgaria's Finest. Bulgarian Snipers, това са двата български отбора. Разбира се, Team Hegemony от Македония, Next Please от Румъния, Guru Gaming от Хърватия и Dark Passage от Турция, Тести Органиц от Гърция и разбира се, моите сърчица KOP от Сърбия. Невероятно готин отбор, мен много ме изкефиха. Игровия формат бе съставен в две части, групова фаза и финален плейоф. По време на мачовете от първият етап състезанието се получиха много интересни в крайна сметка. Така, срещи, в които Bulgaria's Finest показаха наистина, че този етап са най-добрият български отбор. Най-добре бяха подготвени. Показаха уникална игра в срещата си срещу Guru Gaming в групата. Беше наистина много красива игра.
като че ли точно тогава им беше късмета на всички, е така събран в един матч, а не знаеш, че тогава стават толкова красиви неща. А защо така BG Snipers в А група на последно място? Да, не са се представили. Това, което аз мога да коментирам е, че те, да знам, те започнаха много тежко самия турнир, те играха срещу... Имаха сериозни опоненти. Да, те играха срещу Dark Passage. Още в първата си среща. Ясно, ясно. И там сигурно мотивацията да, малко им се е разклатила. Не знам защо, при условие, че те започнаха много добре срещата. Бяха почнали срещата срещу Dark Passage 4 на 1. Но какво да правиш? Те с Йорливица от Гърция също отпаднаха тогава. Затова... Естествено, да коментираме полуфиналите. Dark Passage много, много лесно премина през Guru Gaming. KOP! Обаче се оказаха голямата хапка за нашия български отбор. В интересницията, наистина точно тогава, като че ли сърбите решиха да се абсолютно да се мотивират всеки един от тях и успяха да покажат много добра игра, пък точно пък в обратния полюс бяха и Bulgaria's Finest, защото тогава пък някакси тяхната игра не вървеше толкова добре. Отпаднаха, но какво да правиш? И така сърбите доста победоносно стигнаха до финала, като че ли щяха да го спечелят. Но турците с техният опит и наистина победиха. Тяхната подготовка успяха да победят и да вземат с 2 на 1 Балканската лига. Естествено, обаче нашите момчета не се задоволиха с отпадането си и успяха да спечелят матча за третото място срещу Guru Gaming с 2 на 1. Да, наистина, наистина за първи път тогава доказаха, че са най-добри български отбор. Все пак стигнаха топ 3, наскоро спечелиха и супер, супер. Да, локалния турнир тук в България, Dual Challenge. Ето ги тук Dark Passage, мога да ги видите на тази снимка. Да. Това са това. И ето ги тук как са се разпределили паричните награди реално. Да, това вече можеш ли да го кажеш. Ами Dark Passage взимат 2000 евро, KOOP 1000 евро, Bulgaria's Finest 600 евро, Guru Gaming 400 евро и останалите всички взимат по 250 евро. Имало е адски много, 320 000 уникални зрители на английското предаване, повече от 40 000 уникални зрители на българското предаване, 10 000 вече видяхте как са разпределени в този награден фонд и разбира се имало томболи с зрителите. Аз лично и съм изсвърлял толкова много награди, че направо не искам да знам колко приструват. Наистина, за да се убедите колко яко беше, всъщност може да гледате нашите клипчета, които сме качили в V-Box в канала на Африка TV. Да, има много клипове там. И разбира се нашата Facebook страница на Африка TV или Facebook страница TronFest, където също са качени видеята. Въобще е много готино. Много готино беше като... Продължава напред с Vorpal Challenge. Нещо, я сам което... ти... Аз ще поговоря. Да, разкажи ми хубаво. Значи аз имам да искам някои от основни точки да засегнеш. Така. Това е първият български така огромен турнир, такъв голям. Ти имаш честа да, да станеш до ТОТ. Аз не го харесвам. По принцип. Ще се превърне ли в традиция или ще... Ами мисля, че е напълно възможно да очакваме съвсем скоро второто издание на Vorpal Challenge. Момчетата са повечето хора, всъщност, които са интересували, ако тези от вас, които не са разбрали, организират го 15-16 годишни две момчета. Да, които имат, да, които имат... Да, окей, спечелят си парите. Смисъл? Какво ще преди? Те дали са си... Не, хората, които са спечелиха ли си парите? Да, взеха си всичко парите, е даже да, мисля, че вчера последния игра всичките потвърдиха, че всички пари са изплатени. Да, да няма пък, няма ти дама, няма плейбъкс, но не знае си какво. Много са сериозни момчета, имат много, много сериозен спонсор, който стои за тях, което е реално така, най-сигурното, което показва, че едни момчета на 15-16 години могат да организират нещо. Факт е, че имаха доста проблеми, но как би изглеждало в лицето на хората 15-16 годишни момчета да организират турнир с 10 000 лева награден фонд? Мисля, че това е много сериозно предизвикателство, за който и да било, камо ли пък за две такива малки момчета. Първият ден наистина имаше доста проблеми на офлайн финалите, мисля, че втория ден голяма част от нещата се промениха. Искам да кажа, че отношението на организаторите към играчите и участниците беше на много, много високо ниво. Значи бяха се погрижили, взимаха играчите от хотели, оставяха ги всяко едно вечери, закуски, за всяко едно нещо бяха се погрижили. Имаше човек, който отговаря едва ли не за всеки един играч. Също така на място всичко беше страхотно. Повечето, което аз гледах като впечатление от туитовете на чужденците по време на престоя им, всичките бяха мега положителни, бяха, защото ти естествено като ги питаш добре ли ти е, няма ти кае, не ми е добре, гадно е. Я сега кажи,
преди да си доразкажеш. Ти да? Защо ти излезе да пинеш? Да, след това всичките чужденците... Това франсе долно, кажи са, напили си магаре. Ами, той в интерес на истината не пие много, но пинахме. Така, говорихме си по-отпуснато и по-такова, по-в такава атмосфера. Много години са момчетата, имат страшен опит с тия пътувания постоянно по целия свят. Той е страхотен професионалист, който аз много опит така откраднах от него, за което съм само благодарен. Ти не му отстъпваш, я ти кажа. Само това да ти кажа. Аз така се гледах, после гледах и някакъв запис и въобще не му отстъпваш. Ами ние си разпределихме ролите, говорихме на дълго и на широк смисъл. Това си е, така на пръв поглед може би изглежда, нали, коментатор, това онова, но при него специално на много професионално ниво. И обсъдихме точно кой какво ще говори, за да не се прекъсваме, за да не се такова, защото в крайна сметка аз за първи път коментирах офлайн ивент на английски. Той пък от своя страна не познава нито един от българските играчи, не знае къде мога да сбърка и какво мога да сгреши. Да. Но си разпределихме ролите, изключителен професионалист и аз огромно удоволствие така. Той за какво държеше много да говори? Той искаше да анализира играта, а не толкова на ентертейнмент момента да, да набляга, защото му каза, че не му е... Но реално и той е играч, в крайна сметка той се състезава в Далас, в Премьер лигата, така че той е много, много солиден играч. Той е последна игра за Фанатик, нали? Сега в момента е в XMG. Не беше в Ру, не в Фанатик, в Рут и сега е в XMG. Да, сега е в XMG, но те XMG са му по-скоро като личен спонсор, отколкото да е част от някакъв футбол. Да, много той си донесе лаптопа на такива техники, много, много сериозни тия германци. Е, германци! Да. А, само искам да ти задам въпроса, да. Wordpool откъде е това? Ами, те си го измислили организаторите. Мисля, че има нещо свързано с някакъв меч или някакво острие, или нещо такова, на което организаторите са фенове. Да. Те реално бяха подготвили и някаква статуетка, някаква шпага там или някаква сабя и меч, но за съжаление не беше там хората, които трябваше да я гравират. Не бяха готови за периода от време, което им беше поръчано и сигурно ще му изпратят на Елфи. А Елфи, между другото, пък е човека, който спечели първото място. Да. Сега малко казахме хубави неща, да кажем малко кофти неща за българското представяне. За съжаление, двамата поканени чужденци тотално разгромиха всичките българи и не загубиха нито една карта от българин, предвид това, че се изиграха адски много беста в трита. Като победителя от Финландия, Елфи, загуби само една единствена карта за целия турнир и то беше само срещу французина Дейши. Така че реално да, ето тук сега... То било попляскване. Виждате тук всичките 2-0, 2-1, почти единици са мачовете, които са се стигнали до трета карта и те повечето са ето Метикс и Джайов. Да, Метикс на карта. Тук малко с нещо са ни се бъгнали текстурите, за което мога да не извините, но това са расите тук на... на играчите. Да. Хората, които се интересуват от StarCraft, знаят кой каква раса е в общи линии. Но да, и реално финалното класиране е това. Елфи, първо място, той е от Финландия, тук му виждате знамето, защото тук нещо не се вижда. И Дейши е французин, който взе второто място. И третото и четвъртото са за българите, които все пак доста солидни награди, 750 евро за Бата Тошко и 250 евро за Метикс. Даже Метикс, между другото, си получи наградата и на място. Така че наистина организаторите подходиха към участниците и към самите хора, които бяха на място изключително добре. Надявам се да се развива това нещо, защото StarCraft-а все по-малко гледаемост има в глобален мащаб, в български още повече. Така че се надявам тия момчета да развиват StarCraft-а. И аз се надявам. Чай, че нещо нашите зрители избухаха, че съм пич. Зинги пич. Да. Това е пичове. Несъмнено. Да. Коце. Аз сега за те питам. Питай. И това отрази ли се на нашите българи или те, както като истински българи, решиха ми... Стаки, брат, Стаки влезна в Grandmaster, докато беше там, докато тренираше. Той изключително много време се движи нагоре в ладера, влезна в Grandmaster там, супер надъхан. Не смисъл, това е голяма мотивация за момчета. Да, да, мен това ми идеята. Дали като ти пише българи си каза, ми да, ние никога няма да стигнем чужденците, защото не ни дават по 20 милиона лева заплата. Има го това, има го, защото те все пак чувстват спокойствието на спонсорите си, значи тяхния път е поет, престоя е поет. Те едва ли не идват и само да спечелят пари, освен това. Да, да, обаче, никой не го пита Елфи колко време е дал да се докаже, че да, Елфи, разбираш? Да. Никой не мисли за това. Надявам се, че българските момчета и не само те, надявам се, че има нови хора, които ще се интересуват от StarCraft и ще изместят Тошко, Метикс, Стаки и Giant, които са от фантастичната четворка, защото виждам, че Eternal вече джитка сериозно League of Legends, там се е насочил в един отбор. Загубихме го Eternal като лице в StarCraft-а.
Да. Но пък се надявам, че мачка в лигата, защото той е много, много такъв... Много, много талантлив в... Виж, който е пичага, бе. Така, всички сме пичове. Много ви благодаря. Много се кефа, така да са болен, много ни че ръпва това. Ами, това е в общение и за Ворпола. А ти? Как, аз... как се чувстваше така до топ? На английски? Вече представяш ли си да те поканат на... Примерно, финала на сезон? Това е много голяма отговорност и едва ли биха ме поканили на такова нещо, но ще се надявам да добре, се развивам. Добре, като поканят като гост, да се... така няма ли се скепиш? Естествено. Ти ли си програна вече тази тънка мисъл като мечтава? Не, често казано, още ми се струва прекалено зелен в тия неща. Това съм това ми е първият каст на английски. Така официален, но мисля, че събрахме голяма публика с Тот, да? Което благодарение естествено главно на него, но и хората ме видяха, никой по никакъв начин нямаше никакви отрицателни коментари. Супер. За моя каст, а наистина за мен беше много голямо напрежение и определено беше голямо предизвикателство. Така е, ти каза, че може би ще има може би издание. Да, напълно е възможно, няма да, със сигурност няма да се случи до края на годината, което разбрах със сигурност от организаторите, но е много вероятно в началото на следващата година да се случи нещо пак такова, да се надяваме и по-голямо с повече чувства. А самите организатори скефиха ли се? Да, те останаха доста доволни. Това е много важно. Това е много важно. Ами може да се постараваме следващия път там да говори с хората, да ходим да снимаме как идват от самолета, как е такова, после следващия, да има шепиджи, да има така, да има да видят нашите зрители за какво става въпрос. Добре, това са новините. Това бяха новините на Афака ТВ епизод 40. Да. А с какво ще продължиме? И... Това е много сериозен въпрос. Това е много сериозен въпрос към мене. Да. Правим кратка пауза и веднага след това се връщаме. Да. И продължаваме с още весели и приятни